Хиляди пациенти в Харманли остават без личен лекар. Причината е, че две практики прекратяват дейност. В същото време хората се оплакват, че останалите джипита не искат да ги запишат в листите си. Димитър Иванов търси решението на проблема. Сега нажив в нашия ефир. Митко, здравей! Здравейте от Харманли. Действително около 3000 пациенти остават без личен лекар. Едната практика е прекратила дейност в началото на този месец, а другата ще спре да работи от началото на следващата година. Тези 3000 души, голяма част от тях са се опитали да се запишат при други лични лекари, но част от тях са получили и отказ. Една от тези жени е с нас тази сутрин. Тя не пожела да застане с лице пред камерата, но иска да разкаже за проблема. Здравейте, какво се случи при вас всъщност, с какъв проблем се сблъскахте? Здравейте на вас и на вашите зрители. Проблема е такъв, че личните лекари за период от 20 дена, двама лични лекари прекратяват дейност ненадейно. Нека кажем, че всъщност до сега са били 9 личните лекари в Харманли, вече ще останат 7. Да. И съответно ние тръгваме да си търсим, тъй като декември месец се дават нови заявки за личен лекар, да си търсим нов личен лекар, при което от ремена камък при всеки един. Като мотива е, че бройките им са запълнени и няма как да ни приемат. Ако надхвърлят бройка, която е от 2500 човека, трябва да назначат втори лекар, което няма как да стане. И поради това ние получаваме отказ. Съответно, аз се обадих в районна здравна каса Хасково. Оттам съвсем лаконично ми обясниха, че трябва да си търся личен лекар, където намеря в Хасково, Любимец, Свиленград, Симеоновград. Там имало. Което абсолютно това е едно несериозно пътуване, което ще ви отнема поне половин час, за да стигнете. Не само това. Значи имате предвид, че личните лекари в Харманли обслужват и хората от селата. Те са възрастни. Значи няма как този възрастен човек ти да го разкараш из цялата област да си търси личен лекар. След което се обадя в Национална здравна каса, там едва ли не ми казахте, спасявайте се. Търсете си. Което е просто... Според мен напълно безотговорно. Трябва крайно време да се влезат всички в роля, не да се замитат нещата под масата, да има ред, защото според мен всички са абдикирали от всичко, което не е нормално. Искаме си личния лекар. Мисля, че проблема е между тях и здравната каса. Не съм сигурна, така предполагам. Много неща се промениха, много неща ги натовариха. Искаме си личния ни лекар да си остане и след нова година да практикува. Беше един от най-добрите в града. Човек градил имидж и пациенти. Знаем след както съществува практиката личен лекар. Просто искаме личния ни лекар да си остане да практикува, здравната каса да ги остави да работят спокойно. Всъщност важно е да уточним, че ние не знаем защо прекратява практиката, но вчера ние потърсихме районната здравна каса в Хасково за отговор на този казус. Оттам всъщност обясниха, че никой няма да остане без личен лекар, защото те могат да назначат служебни. За целта трябва пациентите просто да го поискат. Чуйте още. За улеснение на пациентите сме утвърдили типова бланка, с която те ни информират за невъзможността си да изберат личен лекар. Подават я в администрацията на здравноосигурителна каса. Би могло да се случи и в районните ни подразделения. Съответно, бланката се обработва от назначена специална комисия, като колегите съблюдават спецификата на конкретното лице откъм възрастови характеристики, определен профил на заболяването, разбира се, региона, в който живее лицето, и съответно се предлага на Български лекарски съюз един проект за, бихме могли да го наречем, служебен избор на личен лекар, но в този случай личният лекар си носи всички отговорности и всички задължения за обслужване на въпросното лице. Т.е. с един индивидуален акт от моя страна като директор на районната каса, аз определям за това лице, считано от еди коя си дата, да бъде назначен избор на личен лекар доктор Хикс. Към момента имаме около, може би от началото на месеца, над 100 обработени такива заявления. И пациентите след това посещават определения личен лекар и стават част от неговата пациентска листа.
Близо 16 000 са пациентите в Харманли. Общо взето около 2200-2300 средно на джипи тези 7 общо практикуващи лекари ще станат след нова година. Удовлетворява ли ви вас този отговор от Здравната каса, че ако не можете вие да си изберете лекар и той не е съгласен, ще ви назначат служебен? Не ме удовлетворява. Аз като пациент в правото си имам право да си избера лично лекар, на който да имам доверие. Не мога да ида при лекар, на който нямам доверие, да ме лекува. Как да стане тогава? Какво предлагате? Очевидно няма желаещи да бъдат лични лекари достатъчно, за да имате избора, който аз искате. Пак ви казвам, нека да остави Здравната каса личния ни лекар да се работи нормално. Не само нашия. Всички, защото хората имат желание да работят, но с тяхните капризи и с недомислията, които творят всеки ден, те принуждават личните ни лекари да спрат да работят. На фона на това, че ние нямаме лекари в България, че всичко бяга навън и трябва по някакъв начин да се запазим лекарите, те правят всичко възможно, за да ги стопират. Значи един преглед при лекар отнема 2/3 от прегледа в писане. Те ги превърнаха в чиновници, не в лекари. Нека да си работят, нека да правят това, което могат и това, за което са учили, което желаят да правят. Добре, благодаря ви много. И аз ви благодаря. Стискам палци всичко да бъде наред. Разбирате, в тази ситуация отговора на Здравната каса беше, че пациентите, които не могат да се запишат при личен лекар, ще им бъде назначен служебно такъв. Благодарим ти, Митко, за това включване, за това, че разказа този казус в Харманли и общината. При мен са бившият здравен министър доктор Стефан Константинов и бившият шеф на Пирогов доцент Спас Паско. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Поканихме ви, за да си говорим за парите за здраве и да, ще говорим за това. Моля ви за един кратък коментар, тъй като и с вас започнахме темата тук в студиото. Да, безспорно имаме проблем с броя лични лекари за цялата страна. Да, и доктор Константинов, уважаеми зрители, каза, че тепърва ще се сблъскаме с този проблем осезаемо. В конкретния казус какво ви прави впечатление? Всъщност виждате ли къде е проблема? В конкретния казус видях, че жената иска да си избере лекар, но лекара не иска да избере нея. Процесът винаги трябва да е взаимен. Разбирам колегите, вероятно те са много натоварени. Но вариант има, както казах от Здравната каса, служебно разпределение, в крайна сметка, ако не може да се реши. Що се касае на национално ниво, въпросът с личните лекари е много сериозен и според мен трябва много по-творчески и оригинални решения да се приложат. Идеята дайте да увеличаваме заплащането просто не работи, защото хората имат капацитет на работа и като го минат този капацитет, личните лекари застаряват, намаляват. Като стигнат своя капацитет, ние ако ще ни нанеме по 100 000 лева на месец, нищо няма да се подобри. Да. Искам само да отворя скоба, че преди 30-на години всеки, който завършваше като лекар и се дипломираше, можеше да отиде да стане участъков лекар и да започне и след това да специализира. Една такава мисъл, ако се работи в такава насока, мисля, че това е решението, защото има много млади лекари, медицинските ни университети произвеждат специалисти и трябва да се даде, малко трябва да се либерализират нещата. Много сме се вкопчили в правилата, в буквичките, в документите, наистина. Нека да дадем на хората възможност да работят и моментално. По-добре да има какъвто и да е лекар. Какви са тези идеи, за които споменахте, които трябва да се появят, за да се реши проблема, сега, защото парите не решават? Сега, за да започнеш като личен лекар, трябва да имаш специалност по обща медицина, която е много трудна, не е лека задача да се вземе. А ако се даде възможност на хора да започнат в такива населени места, където няма, има недостиг на лекари, да започват млади колеги директно, това е едно не лошо решение. Добре, доцент Спасков. Аз ще подкрепя едно такова решение за връщане към това, че лекаря, който е получил диплома, той е пълноправен лекар и той би могъл да работи на всяко място, разбира се, с някакъв контрол. За съжаление, в момента новозавършилите лекари са изолирани страхотно от възможността да работят. Те не могат да работят почти никъде в извънболничната помощ. Защо? Много трудно. Това? Въведе се правило, че само специалистите всъщност са лекари. А другите, докато станат специалисти, какво правят? Докато станат специалисти, са изключително притиснати от към правата. Не могат да заемат определени. Ето, в един медицински център не можеш да назначиш не специалист. Какво можеш да правиш? Какво можеш да работиш, да практикуваш? Прощавайте. И колко дълго е времето, което изминаваш, за да станеш специалист? Времето е необходимото време от порядъка на 3 до 5 години.
И в рамките на тези 3 до 5 години ние тези хора не ги ползваме пълноценно. А някога, аз се връщам към времето, в което аз бях това, което лекар, спомена, да, доктор Константин. Тогава тези, така както и аз, така и моите колеги, млади лекари, бяхме ползвани в цялата мрежа, на всички места, и в болниците, и в извънболничната помощ, абсолютно 100%. Усмихвам се, защото сигурно по изражението си ви изглеждам странно, но наистина, понеже не сме говорили и не сме засягали този въпрос, аз сега научавам, че имаме една маса от хора, млади хора, завършили хора, които не можем да ги ползваме пълноценно, защото така е записано. Никой не е говорил по тая тема. Това наистина е много сериозно и може да ни поканите някой друг път да разискаме специално този въпрос, как да се работи с хората и какви неща може да се направят. Ние просто работиме в едни коловози от 20 години, само че нещата през това време се промениха, хората застаряха, имаме необходимост от кадри и трябва нови решения. Това, което на времето се казваше, ние ще осигуриме качество, като работят само специалисти. Дама до 30 години, днешно време, човек за да вземе специалност, реално става около 30 години, той трябва да разчита на средства от родители, нали, живота не е. И системата не ползва пълноценно тези хора, както казвате. Нови решения, казвате, обаче, за да се вземат новите решения, освен за здраве, ще трябва да говорим и за политика. И тук аз ви питам, някой вас потърсили ви, питали ви, министри се сменят. Вие също сте били министър, доктор Константинов. Имам усещането, че всяко едно политическо, подчертавам, ръководство, прави своите стратегии и визии, идва следващо, което пък променя, коригира, моделира оставената наследена стратегия за развитие в здравеопазването и в здравната система. В този ред на мисли, чудя се, не е ли необходим, може би, някаква обществена дискусия с хора като вас, които сте заемали редица длъжности, имате опит зад гърба си? Тоест да се води тази дискусия. Тя не е достигала до медиите до момента. Реално, ако погледнем, тази дискусия се води непрекъснато. И то по инициативата на медиите. Реално ние присъстваме като някакви лица. Вие присъствате, например, до този конкретен казус за тези хора. Бедата е, че тази дискусия не води до някакви резултати. А кое ще доведе? Обикновено резултатите идват от тези, които управляват системата. Това са държавните структури, които се занимават с това. И тъй като вероятно те приемат, че има много по-сериозни задачи и неглижират някои от тези дейности. А понякога има и просто политическо люлене. Ето, с този проблем с специализацията на лекарите, такова люлене наблюдавахме през различните години. В началото, след 10 ноември, в един момент се появи тезата, че в България има страхотно много специалисти и много малко хора, които биха тръгнали към общата практика, тези така наречени GP-та. И тогава се направиха такива наредби, че затрудниха специализацията. Това е един път, по който ще ограничиш хората, които специализират, за сметка на това да тръгнат колеги в посоката на общо практикуващи лекари. Ако трябва да обобщя тази тема, защото наистина се фокусирах над нея, за мен изненадващото е, че не си използваме и малкото наличен ресурс от хора ние плачем за липса на ресурс, а има го наличен, а не искаме да го използваме. И това за мен не е го използваме, не го използваме оптимално, има неща, които могат да се подобрят. Да кажем така. Добре, обещавам обаче, че ще ви поканя отново, за да си говорим конкретно по този въпрос. Сега, парите за здраве. Бюджетът за 2024 година ще влезе в пленарната зала съвсем скоро. Ще има едни 24-часови почти буквално заседания. Ще има промени твърде вероятно между първо и второ четене. Какво обаче вие виждате в бюджета за здраве? Добър бюджет ли е? Твърде оптимистичен ли е? Как ви звучи? Бюджетът за здраве не е оптимистичен, той е реалистичен. Аз откроявам няколко главни момента. Първо, имаме една историческа граница, която е премината. Тя е от над 1 милиард лева увеличение спрямо миналата година. Значи с 1 милиард и 77 милиона за здравноосигурителни плащания ще е по-висок бюджета
от този, който беше тази година. Ако се върнем 10 години назад, всъщност това е трикратно увеличение на бюджета за здравната каса. Това не е защото някой просто е решил, че много ни е важно здравето, просто доходите на хората се увеличават, минималната работна заплата, максималния осигурителен плащаме повече, получаваме повече, взимат ни по-голям процент и това се разпределя. Значи това е първото, тая огромна сума, която влиза, която е хубаво. Следващото нещо е, че определени пера в бюджета, като първичната помощ и специализираната, получават най-голямо увеличение. Първичната помощ с 22,3%, с 22% специализираната, което също е много хубаво в идеята, нали, да подпомогнем извън болничната помощ. Проблемът е, че за даването на тия пари всъщност не седат никакви реформи. В смисъл, ние ги даваме тия пари, но не се казва какво ще се промени в системата. Като процент, това голям процент ли е увеличение на парите? Вие знаете, живеем във време с сравнително висока инфлация, но инфлацията в момента някъде се движи около 6-7% на годишна база. Ако имате увеличение на доходите с 25%, това е много добре. Нали? Брутният вътрешен продукт на държавата расте с много по-бавни темпове. Тоест, това за мен е добре. Проблемът е, че когато даваш такова значително увеличение в някой сектор, е много удобен момент да прокараш някакви неща, които ще подобрят, цялостното здравеопазване. Вие не виждате такъв подход. Такива неща определено няма. Разбира се, в мотивите на бюджета има много обяснения работи, какво се случва, как профилактиката ще се засили, как така и така. Може да поговорим за тях, да споделя някои мнения. Новостите са, да речем, едни 60 милиона за приоритетни болници. Не знам, що ги наричат приоритетни, като всъщност те не са толкова приоритетни, а са по-скоро в трудно състояние да се финансират сами. Просто ще се дават едни пари на хората, за да може болницата да просъществува. Просто живота го изисква това. Сега ще ви дам думата, доцент Спасков. И че всъщност един от признаците, по които се показва, че няма да има реформи, е, че пак се залагат 1%, едно количество хоспитализации, 2 милиона и 100 хиляди хоспитализации, което значи, че реално всъщност ние нищо не променяме и не изваждаме от болницата към извънболничната помощ, а просто даваме едни пари в един сектор повече, отколкото на друг. Добре, доцент Спасков. До известна степен се наблюдава нещо като политика, която се прави в момента през парите, което е правилно. Аз вие виждате някаква реформа извън даването просто на повече средства? Виждам залагане на основи за някаква реформа. Каква? Дават се пари за по-голяма част от средствата за извънболнична помощ и този проблем, който преди малко разгледахме, до известна степен ще може да бъде решаван. До известна степен. Иска още неща, чисто организационни, но вече за да се прави тази организация, ще има някакъв ресурс, който е по-голям. И обръщане внимание на тези региони, ето тези болници, за които стана дума, те са болниците в обезлюдените региони. Там, където практически те не могат да заработят по пазарен път някакви средства. И вероятно тези средства ще бъдат добавяни, за да може все пак на периферията в страната да бъде осигурена някаква помощ. Разбира се, там се искат много по-големи усилия. Това е добра крачка напред, но се иска още много да се направи в тези региони, все пак хората да бъдат по-добре обгрижени. Ще ви цитирам доктор Симидчиев. Не е вярно твърдението, че в бюджет 24-та няма заложени промени за здравеопазването. Фокусът в него се измества категорично към извънболничната помощ. По думите му, резки промени не могат да донесат успех. Припомни, че до този момент бюджетите за предходните години са били залагани 17-18% за извънболнична помощ и 60% за болнична. Според него е важно да се отчете, че в сегашния проект за бюджета има и ръст на разходите от 6-7% на процентна база проценти. Какво значи това, ако трябва да го обясним просто? Нищо не значи реално. Нали? Това е жонглиране с цифрите, с числата. Аз пак искам да обясня следното нещо. Когато искаш да правиш някакви промени, ти казваш какви са промените, които искаш да направиш. След това казваш какво ще ти струва и даваш парите. Идеята, че ще дадеш повече пари, ще се случат промени, просто не работи. Представете си, че имате един майстор в
така, апартамента, който трябва да направи нещо. Вие обаче не знаете какво е, казват, бе, направи го хубаво. Той така не знае какво и ти кажа, аз ти дам много пари. Нещата не стават много хубаво и ти кажа, не, аз ти дам още повече пари. Помислете дали го правите това в реалния си живот и ще кажете, че не го правите, съм сигурен, ако сте разумни хора. Същото нещо не бива да се прави в здравеопазването. Да се върнем на репортажа, който излъчихте. Жената, която каза нещата, оставете лекарите да работят на спокойствие, тя не си го е измислила това. Това най-вероятно е го казал някой лекар, който тя искала да отиде при него и той е казал, омръзна ни от тази здравна каса. Тоест, виждате, че самите общо практикуващи лекари не акцентират върху парите, а акцентират върху условията, по които се работи. Там може да се помисли. Аз просто това нещо не го виждам. Да, чудесно е, че се дават, няма лошо, но пак казвам, какъв ще е финалният резултат? Не е само тази година, и миналата година имаше заложени повече средства, така изпреварващо за извънболничната помощ. Какви са резултатите? Ние в крайна сметка, когато даваме някакви пари, трябва да посочим какви са резултатите. Резултатите са мизерни. 38% от хората ходят на профилактични прегледи, 11% от хората въобще никога не са стъпвали на профилактични прегледи. И самите заложени профилактични прегледи не знам на какво се базират. Аз съм гинеколог и с интерес установих, че се предвижда примерно цитонамаските при жените да се взимат ежегодно. До сега имаше програма, която отговаряше на гайдлайни на световни организации. Ние имаме една огромна популация хора, които не ходят на профилактични прегледи. Ние в един момент им казваме, добре, вие не ходите на профилактични прегледи, но вместо на две години, вие ще ходите сега вече на един път годишно. Това докъде води? И ще ви осигурим уж средства. До никъде не води. Тоест не е помислено за тия неща. А можеше да се направят някои други реформи. И веднага ще ви кажа, за да не съм така голословен, какво може да се направи. Профилактиката, която всички казват, че е много важна. Защо средствата за профилактика не бъдат изнесени на ниво на пациент? Вие като жена във вашата възрастова група знаете от какви изследвания ви се полагат по здравна каса и когато решите, може да отидете и да ги ползвате, но те ще бъдат точно асоциирани с вашето ЕГН, с вашата личност и вие може винаги да ги ползвате, а не да се получава така, че всъщност едни хора, хипохондрици, да ходят по 2-3 пъти за неща да им се изследват и една голяма група хора, които въобще с години да не стъпват. Ето това са реформи истински, които след това може да ги остойностим и да дадем пари. Даването само на пари, само по себе си, аз го приветствам, защото съм лекар и съм заинтересован да получават моите колеги и аз повече средства, но като общество не съм сигурен, че резултатите ще бъдат добри само от такова действие. Има логика в това, аз бих което разгледал нещата така. Сега в момента се определя бюджета на Народното събрание и има задача да даде парите за здравеопазване. А задачата как да стане тази промяна е на изпълнителната власт. Тоест, изпълнителната власт няма вече основанието да каже парите за реформа ги няма. Тоест, има ги вече парите, а изпълнителната власт ще каже по какъв начин да се стигне до тези резултати. А ако говорим за профилактичните прегледи, нещо, което е изключително важно, може да се вземе даже и пример от частните здравноосигурителни фондове. Там се работи с такъв тип профилактични пакети и трябва да ви кажа, че наистина страхотно много хора минават на профилактични прегледи през тези плащания. Тоест, организацията там е създадена вече така, че хората да минават на профилактични прегледи. Не просто ще дадем едни пари и те може така, би ще се осъществат. Така, да, ма не се ли намираме точно в тази ситуация, за която значи, заговори доктор да се Константинов? Погледне, трябва да се погледне организацията. Ефективността на това? Да. Идва, не трябва ли да търсим нещо малко повече да добавим тука, към и тези тука, средства? Тука идва... Което не е винаги, пари. Винаги има нужда от добавяне на още средства и никога няма не, да бъдем което доволни. Което не е пари, добавяне на още нещо имам предвид точно като така, и това е задача, някаква реформа да се направи. Това вече макар е задачата гръмко на изпълнителната власт. Тук е мястото вече на министерството. То да създаде организацията така, че ето, да минат повече хора на профилактични прегледи е една проста задача. Да, но това според мен, и го казвам дори и в качеството си на в момента на граждани, не на журналист, е много трудно да се случи само през това да дадеш повече пари, защото населението казвам, ни не е особено затова настроено да си прави профилактични прегледи. Затова казвам, прегледи, че е въпрос на организация. Добре, защо пък населението, което се минава през частните фондове, си прави
профилактичните прегледи. Значи създадена е организация да си правят профилактичните прегледи. Ето го, съществува модела. Просто само трябва да се погледне какъв е този модел и може да бъде приложен и в държавната система. Добре, финални думи от вас, доктор Константинов. Парите са инструмент, който трябва да се ползва. Само по себе си парите не решават въпросите, ако няма идеи, ако няма развитие. Благодаря ви, господа. Ще се видим.